Да. Сега с Преслав ще играем билярд. Давай, разбивай. Так ще кажеш, ще запърля с клипа, ама и така стана. Нищо, добре, айде. Да. Умна съм. Давай, късмет. Добре, аз съм с... Да, естествено с кои. Предсаках се. Хах. Оф, и аз се прецаках. Не се смей. Давай да те видим. Браво. Сега едно топче вкара вече. Много съм добър. Хе. Казва се хихи, ама и така се. Да. Турски. Браво! Мерси, прайс. Я до секса. Нямаше друго освен да карам твоя топче. Мерси. Нямам време, бой! Уху. Нямаш време, Да, супер съм. едно топче. Едно топче, ти две топчета, сега. Нали знаеш ли лимитът ти е 10 минути? За клип. Да. Не. Добре, де, нищо, стигат. Оф, какво да удара сега? Предсаках се. Стреляй. Видя ли това? Бе, какво бе, равни сме, бе. Не, как се разминахте? Нищо. Да, видял го. Па, Много съм добър. много. Какво да се говорим, бе, че си най-добър. Ама и мен се ме бива. Да. Да. За трети левел. Като за какво? Като за трето ниво. Аха. Като за трето ниво. Оф. Аз съм. Да, кой друг? Браво. Няма да успя. Ще успееш. Ама Сега. беше от първия път. Си беше добре.
О, не. Охо. Ха. И победа за мен. Ще играем ли още? Айде, давай. Да. Мале, Еха. видя ли това? Вау. Вау. Абе, добра съм, бе. Какво? Да. Внимавай черното! В момента трябва много да се внимава с черното. Да. Абе, спокойно, не всички са добри като мен. Ха-ха. Печеля. 2-0 за изворда. Още ще игра. Давай бързо. Ми разби, бе. Ах. О, не. Да. Още малко. Да. Съм. Голям късмет ли си, нали? Да. Като мен. Браво, бе. Нищо, равни се. Ама май не е за дълго. Ми казах май не за дълго. Нищо, ще настигна. Вау. Следва продължение ще има ли? Какво? Следва продължение. Мерси. Ага. Искат са. Сега ще настигна. Видя ли, настигнах та. Бе, спокойно. Вау. Ето как се запознахме с най-добре. По-скоро с най-добрата. Ами, няколко секунди. Добре. И сега.